Какво е безопасна водопроводна вода по наредба номер 9 от БДС? Хлорираната вода, освен позитивни, има ли и негативни ефекти? Хлорът може да предизвика раздразнение и алергии при хора с чувствителна кожа. Това са новородени, това са възрастни хора. Освен това, хлорът може да въздейства негативно на стомашния микробиом. Тъй като той е дезинфектант, в крайна сметка може да унищожи не само лошите микроорганизми, но и полезните. Хубавата страна е, че хлорът изключително лесно може да бъде премахнат с филтър за вода. Една от основните съставки в филтрите, това е активният въглен. Хлор се отстранява, може да се каже, почти на 100% и водата става безопасна хем без микроорганизми, хем и без хлор. Това е страхотно. Значи всеки филтър за вода от Аквафор, който съдържа активен въглен, ще може да отстрани негативните ефекти от хлорирането. А какви въпроси искате да чуете в следващия епизод? Напишете в коментарите.